награда отива при Албена Тодорова за стихотворение. Това е много добър успех. И аз като Навана Дешлиева получих едно писмо с молба да го прочета при нужда. Албена Тодорова жива и работи в Дюсълдорф от известно време и ни прати ето това. Благодаря на журито за оценката. Благодаря на издателска къща Жена 45 за наградата. Благодаря на мама, Петър и цялото семейство за подкрепата. Благодаря на Иван, Галя, Момчил, Лилия, Нева и всички добри ангели, без които стихотворение нямаше да се случи. Благодаря на останалите 7 номинирани за вдъхновяващата компания. Благодаря на всички приятели и читатели за тази книга, заслугата е изцяло ваша. Татко, това е за теб.